Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра ще правим обир само с една ръка. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които не знаят, правим раздаване на ето тази видеокарта и изискванията, за да се запишете за нея, са изключително лесни. Първо трябва да свалите мобилната игра Dice Dreams от линкът в описанието, а тя е напълно безплатна. Второ, да коментирате това видео, и трето, да сте абонат на канала ми. А победителят ще изтегля на 1 юни. Освен това, днес имаме ново влогче в влог канала, така че може да отидете и да го гледате. А сега ви пожелавам приятно гледане. Добре, пълнителя ми е шит, но след... Аз съм крадец, който ще заспи преди да е почнал. Не мога да се сложа за гушител, човек. Абе, те захапа за гадния ти нос и да те застрелям, искаш ли? Чакай да се припомня как се играе играта, откъде се взимаха... Откъде си взе? Така, вземи чанта. Така. Имам и маска. Трябва минимум 20 000 долара да вземем. А, ти имаш маска, аз имам ли маска? Еба ти кръците, брат, ние не знаме дали имаме маски. Ти имаш маска на себе си, аз имам ли на... Мисля, че като вземеме оръжията и се слагаш автоматично. Така, дай да ти демонстрирам една стратегия, която имахме за музея. Извади една бормашина, донеси ми я тук и трябва да я взема и да ти покажа нещо. Ева. Взех бормашина. Чакай, иде. Амуниции допълнителни трябва ли? Допълнителни трябва ли? Не, бе, ти като. Не, ти трябва, няма да ги стреляме веднага. Ще го. Нали искаш да пробваме да го минем с стелт? Аз така, съм мога да го минавам. Той малко. Той бе! Крадец миризи, стой тук. Чакай да видиш. През главния вход ли ще влизаме? Да, чуй ме сега. Постоя на земята. Добре, аз имам дрелката. Ела тук. Не! Чакай, трябва да застреляш полицая, който ще дойде. Слушай сега. Как ми го взе? С дрелката ще отворя заключеното. Ключалката. Така. Той, охранителя, ще чуе, че го правя и ще дойде на вратата. Отваряш ти вратата и го застреляш в главата. Добре, хайде. Аре, а той се тръгна. Опеле. Какво правиш? Това не работи. Тя са го фикснали, преди можеш с тръпка да отворя ключа. Ле, стана. Взява, бля, бля. Чакай, назад. Трябва да го чаковам бързо. Ами има друг, бе. Млъкни. Трябва да го оправя. Как да убия камерата? Мале, едва го направих, човек. А, какво? Камерата работи ли? Работи! Нямай да не те види. Така. Попале, стой, не влизай. Не влизам. Мале. Така, трябва ни отверка сега. Отверката, бързо, сигам. Чакай. Като влизаш. Отверка или локпик? Човек, отидах до рецепцията, за да оправя тази карта. Не знам как те ме видяха камерите. Камерата гледа насам, не влизай. Аз се върти, още гледа. Не, трябва да я стрелнеш. Аба аз я стрелнах, ама не се щупи. Абе, Шупи ли? Добре, ето ти... Такова. Абе, влизай ти, бе! За тебе съм, бе, олигофрен! Кога стигна, бе? Къде? Ето ти го. Жули-моли. Така, давай, аз гледам за тия. Трябва да открадем картината на Мона Лиза. Или го как? Всичко трябва да откраднем. Как турква? Добре, отвори го. Има ли камери? Тук сега затъгъл имаше полицай. Стой сега. Застрелвам го и му оправям картата. Аре бе! Така. Тука камери няма. А, нещо се активира. Така, трябва да скрием трупа, защото някой път минават колегите му. Да, къде? Ето тук сега отваряме това и скриваме трупа вътре. Добре, аз ще го взема. Отвори. Трябва да отворим това къде е отверката. Стой, сигурно е назад някъде останала. Стой да видя. Чакай. Ето я, взех я. Идвам аз да отключвам. Затвори вратата. Така. Сега ще уигълвам. Айде, върви догъс. Чък. Леле. Ох, намаме. Аре, бе. Монстъре. Мале, главата. Зави ми се свят, тука няма полицай повече, нали? Тука няма никой, май. Добре. Айде, имаш и го застрелят. Отворих, така. Да, нямаше никой. Няма, добре, чай да му взема трупа на този. От тук
трябваше да вземем някаква карта. Ето я картата. А, можем да вземи картината на тоя. Та картина не дава пари. Ее! Disable the alarm. Стой, оба. Да видя тук. Има ли нещо друго, да са добавили? Да мога да направя. Не, не, не. Костчета, глупости. Добре, добре. Вземи картата. Дай. Благодаря. Мога ли да я... Не, чакай, стървах! Стой! Къде я вкарам? Тук е. Зехе. Е, трябва да отидем на друга зона. Добре, внимавай сега за полиция. А, отваряме ли тия врати или не? Тия не мисля, че мога да ги отворя. А, мога. Така, стой, ще оставя картата и тук в средата. Тия никога не съм ги отварял преди. И тука време може. Време да съсипля всичко, като отворим тази рандом врата. Добре, не! Малко. Добре. Не е на оферта. Ето тази мисля, че на друга посока трябва да сочи. Няма го е. Да, тя е към пътя тая. Еми чудесно. Чакай малко, защото тогава не минахме от тук. Не знам. Лепа камера! Вой! Чупа камерата като вляза. Така, отвори ми вратата и чупа камерата. Добре, давай. Чупи ли? Чупих я. Бате, типа с... Идва такъв човек. Чакай. Аз не, чакай, стой, скри се, усъмнил се, не, скри се. Да, видях. Не е тук. О, а, намери мъртвото тяло на това отпред. Добре, почваме да го правим гънблейзинг, давай. Стой сега. Изчакай да взема това. Сакчето, остана отвън. Чакай, трябва да го щупя това набързо. Ми човек, ние защо не взехме трупа да го дооткъртим? Еми, не знам. Изобщо не се сетихме, нищо другия път. Другия път ще обираме нещо по... Давай, трупай. Сума, всяка ли ще ги трупаш тези картини? Добре, знаеш какво аз ще взема тази голяма? Ей, тази голямата не мога. Така, айде една по една. Хора, първия път... О, полицай! Не се получи да го направим по... Вай. Още полицай! Опо! Монстър, бе! Опо! Защо ме си еба? Ти ме трябваш мене! Не те зебах и дадах лосо вънка, защото това и двама спеха ми. God damn! Мъкна картината! А къде ни е? Къде ни е колата, бе? Е, там! Пуса, не боли. Пази ме! Ааа, не ме пазиш! Така! О, гадни спаунващи си изроди! Добре, в колата е! Къде можем да видим колко пари сме натрупали? Така, спрях си музиката, че... Мисля, че тази картина нищо не ни дава, не се кара там. Право, супер! Да, тази нищо не ни дава, давай да се... Патрони, откъде да си взема? От умрелите полицаи. Добре. Оп. Колко много натръшкахме. Добре, трябва да отворим... Дай да взем Мона Лизата, брат. Ето за тия решение. Чакай. Аха. Да, пресечи ги. Туалетни. А, да. Тук не е така, мани си. Тук да пикаш. Можем ли да отворим това с бор машина? Не знам. Можем ли? Чакай, ще отида да взема. Полицай влизат. Влизам. Това не е полицай, това е такъв, дето се опитва да обезвреди... Това, което направихме. Добре, чай да взема. Къде е бормашината? Къде е бормашината? Тя трябва да е на входа. Тя трябва да е на входа. На много хора, на много хора. Ох, майко. Така. Ама и ние сме ни убирджи. Ние сме така геноцид правим, не убираме. Да. Давай, зеля. Ето я, взимам я. Я взимам полицай, убивам тях. Зеки, отивам да го разбием това. Отивай. Да мога да става бор машина. 10 минути ни хванаха. Добре, става. Пази ме. Къртя. А, някой ме стреля, ей! Да, убивам го. Така, още пауърбоксове сигурно има. Така, това е отворено. Пауърлокт обаче. То трябва да спрем. Отивам за последното. Нямам патрони. Как нямаш, бе? Зареди си, айде. Ай, зареди си. Зареждам си, убивай ги. Те ще убият мене. Той е кликнал.
Пате, не знам кой е клекнал, аз ще умра, аз ще умра, аз ще умра, аз ще умра. Пази се, пази се, ще ги убия. Така. Добре, кръстосах го и това. Задърък къпа. Стига, идвахте! Патрони, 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 патрони. Добре, отвори ли го това? Ами чакаме последния пауърбокс да се такова. Добре, чай да прави. Тук има кафенца, ако искаш. Още полицай, полицай, полицай! Да, ще ги убия. А те пък къде влязаха, бе? Аз гледам да ги хедшотвам. Ей, това е целта, де. По-бързо ги убием. С по-малко патрони. Така, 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 така. Лили! Това гръмна в сърцето ми направо. А, тук има още един пауърбокс. Който най-вероятно него къде? Ще трябва да оправим. Ето аз съм при него. Добре, да... приготи. Чакам, всеки момент би трябвало да се отвори. Тази картина не мога да я взема. Мале, много са. Да, говори ми, брат. Идват и двама. Така, готово. Ето го последния, сигурно. Идвам да давай, го... Давай, давай. Таковам. Штрак. Забравили сме да крадем. Просто. А, я им затвори вратата. Е, няма как да я заключа. Чакай, че ми звънят, стой. А, гледай го, бе. Бате, стой, че... Мале, къде кампят? Да, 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 знам. А, този оправя това, ей! Спри го, спри го, спри го. Кога и как се е промъкнал тука? Монстър, той пред тебе ще го убиеш ли? Свършиха ми патроните, брат. Нямаме ли атаки. Пистолет, пистолет си въди. Как така нямаш патрони? Вич, нямаш ли представя колко хора убих вече? Е, да, ма те пускат. Нема патрони на земята. Има, бе! Пистолет нямаш ли? Мале, колко е стабилно с тия апгрейди, де съм си сложил. Така, така, това е почти готово. През прозорца не мога ли да ги пуцам? Мога. 17 патрони имам. Ела назад, ела назад. Айде, пусти като умреш патрони, бе. Ела назад, аз имам. Така. Аре, бе. Взимай. Жандар! В момента готов. Какъв жандар? Със щит. Ооо. Абе, я... То слуша, какво си помисли? Това приклекна. Готов! Ние сме! Отвори се! Давай! Влизай да грабим! Аз ще ти пазя, ти ги взимай! Ама такова и докарай сака! Абе, какъв Мостър... сак, бе, лут? Не мога да ти докарам никакъв сак, те знаеш колко са много. Е, да! Взими си сак сам, аз ще ги убивам. Ма те и наградите са много! Чакай. Монстър е ти ли, бе? Те дойде тоя полицай, бе. Къде е Мона Лиза? Искам Мона Лиза! Монстър е да не умря? Не, жив съм, ама много съм и. И да. Нямам патрони за всички. Ето аз съм извадил награди. Проблем? Добре, мисля, че имаме лека почивка от злодеите. Добре, ама ни трябва сак. Къде, ние сме злодеите. Не, отивам да ти донеса сак. Докато мога. Добре, направо ако можеш два. Жандармерията е влязла при мен. Не мога два. Чакай, вате, че пурата се опитва да убие София. Къде е да ти ги доставя? Абей! Чо е затворен? Как да го убия, бе? Пак ти ми зивя. Кто си затворил тука, бе? Ето ти сак. Ох, скарам я къла. Давай. Друго ще изкарам. Слагай ги тия тука джуджавки. Слагам джуджавките. Оп. А как си го сложил този сак? Ти упрей си го, докато ти донесе ли втори? Ако можеш... Еми, брат, бързам за това. Фаре, влиза! Не, ще слагам по-малките. Ти да влезеш, влез, да, ти ще влезеш. Не знам за кого говориш. Брат, те са много големи за тия сакчета! Еми, като не мога всяка, значи ги взимай с ръка и ги носи отвънка, докато няма полицай. Чакай, ще сложа по-малките. Той не виждам, той сака е тъмен и нещо ми е много тъмно. Абе, ти си тъмен. Ще взема е... Това тяло на жена. Оп. Василе. Слагай. Всяка. Кото можеш. Кото не можеш с ръката. Мръдни. Пусни да е. Аз ще влезе ли? Влезе, ето, добре. Си влезе. Е, тия другите не влизат. Тия не влизат. Аз ще вкарам котката. Добре, вкарай. О, тутан камион. Гледай тука. Тутан камион ли каза, ще те блокна? Отивам да закарам този сак. А!
Наглеци мръсни. Златен картоф. Ти си златен картоф. Не, това е златен картоф, чай ще го карам него. Бе, брате, това са две котки в една статуя. Аре, давай, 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 мъкна го. Айде и аз. Давай, давай, няма, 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 кук, ние сме. Съжалявам, ако чуваш бурята от микрофона ми. Не чувам никаква буря. А, вот. Знаеш как гърми? Ми, вчера видях, имаше три катастрофи на Люлин, имаше 4 км колона. Чо, кога няма катастрофа в Люлин? Така. Оп, оп. Охо! Добре, ето 30 хиляди, дай визи, брат, но без сак, чакай, без сак, ще ги оскараме. Не, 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 не има. Не може да събираме всичко. Можем, можем, взимам сак. Ми играй си ти с саковете, аз мисля, че по-бързо. Ще си играя, не. Уху, 30 хиляди, добре. Ай, добри за 100 хиляди правим. Ама дай Мона Лиза да вземем. Абе ще вземем всичко. Ох. Хора, пак казвам, другия път ще се постараем да го направим с тялото. Тия са поставили някакви тука глупости по земята. А, полицай. Добре, аз стоям нагоре да крада. Изгубих си статуята. Тук не знам какво има. Прескачам или... това. Ай, бор машината. А, още две статуи има тука. А? Power locked? What? Това ще го продупча. Мега нагъл полицай. Всички са нагли. Аз мога ли да питам мен защо ме спира магистрална полиция извън магистралата? Смисъл. В града. А, така, донато! Сладко. Носи ти Мона Лиза. Носи ми Мона Лиза, кога бе? Е, тя е тук. Къде? Буквално там, откъдето взе първите неща. Не, а видя сериозно. Не. Аз тебе не знам къде да те намеря. Аз съм тук в... кажи го, в едно офис. Добре, Мона Лиза я поставям в буса. Колко пари ще ни даде? Я да видим. Ооо! Давай още 20 хиляди! Аз е тук ще продупча и ще взема неща от вторият етаж, надявам се. Добре. Айде бе, машинке! Хора, а следващото нещо, което може би ще оберем, ако този клип събере достатъчно гледания и лайкове. Мога ли да питам тук защо няма нищо? What? Прецакан съм, помислих, че има вратана там. Абе, Василе, ти тук си изпусна толкова много награди. Та, следващото нещо, което ще обираме е казино. Монстър, трябва ми... трябва ми... някаква карта, ама... ние тук, аз тук убих някакви security гардове. Но... бразе, не знам къде ти е картата, някъде в стаите трябва да се намира тази карта твоята. Аааа, няма да се разберем така. Аз 3 години го търся това нещо и не го намерих, сериозно. Чай, security! Добре, ела да ми помогнеш в security-то да намерим шиваната карта. Няма да си тръгна тук да го пъня намеря. Излизам. Че си взех сакче. Или трябва да щупя компютъра. А, ми щупи компютъра, бе, докато да стане, мога да... не става, не става, ще откача! И аз трябва ли за да те видя къде си? Отзад съм. Влязох в камерите. Мога да контролирам камерите с това нещо. What? Ето ме, монстъре, бе. Най-отзад съм, най-отзад съм. Ето ме за тебе. Ей, тука, тука трябва да има нещо, но не знам какво. Трябва ми една карта. Имаш ли карта? Е, една карта... къде изчезна? Не знам. Е, кът не знаем къде е една карта, сигурно е някъде в... да, мисля, че знам къде е, горе-долу. Я. Там... ма то е една карта ли за всякъде? Значи тук трябваше да сме зарязали някъде. Да. Ето я. Ето, земя. Айде идвай. Убий го то. Готово. Чай, че изтървах този. Така. Аре, мале, стига, гармявай. Отключи ли това? Ето откъде се отключва? Е там пред тебе. Къде си? Е, тука бе, тука, тука е, това трябва да е. Или не това? Това е за полицаите, не. What? Е, power locked? Това за какво е power locked на то? Е, това ако го правиш с телот, да минеш отзад. А насам какво има? Чакай, тук има друга врата. Всичко май не е отворено, Василе, ние почти взехме всичко. Да. Да, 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 всичко е, всичко е, всичко е. А ние всичко взехме, само тук ни остават две статуйки и сме готови. Добре,
Давай, взимай. Взимам тази статуя. Ти си тук, изпусна всяка си другата. Тука, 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 чакай, нокаутирам готова. Айде да се чупим. Айде, let's go. Айде. Най-непрофесионалният обир на банка, който съм правил някога. Как непрофесионален, виж, избихме всичко, откраднахме всичко. Да, избихме. Има записи на камери, гледай как го фърли. Опа, 100 хиляди, айде! Чупихме компютърите, няма нищо нова. Колко ще стане, извади го. 112 хиляди, добре. Топ сме. Раз, два, три, айде! Айде! Пачки по стотачки. Making the ice. Бум. Идигах лево. Да, и ни се отключиха нови неща. Ама аз не съм пети. Добре, следващия път, преди да убираме... какво всъщност следва? Ти ще кажеш. Също следващия път ще убираме заведение, след това имаме банка и след това имаме Black Diamond Casino. След което... я гледайте, гледайте, гледайте. Въй, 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 въй. Тежки работи, тежки работи. Но пак ви казвам, чупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако искате да гледате следващия епизод на тази игра, възможно най-скоро. Бабай! И така, до тук ще приключваме с това видео, надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така и искате още по-големи обири в тази игра, чупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!